Втора част на гримирам се с гримове от китайския. Преминаваме към вежди. Тази страна е стандартна чечица. А от тази страна е триъгълен. Не харесвам такива моливи. Като това е номер 2 като цвят. Цветът е хубав, но конкретно за моите вежди ми трябва нещо, което е много прецизно и тънко. Интересна истината не е лошо това моливче на ушас. Цветът е хубав, просто не е много прецизен самия молив, ама нека да имаше 20 молива. Като даже май нямаше и черно, не съм сигурен. От черни вежди. Добре, мисля, че като ги поизчистим малко с коректор, ще станат работите. Ползвал съм къде по-лоши скъпи продукти, това мога да ви кажа. Анастасия Мила, уша се по петите ти. Помади, 3D, микро, eyebrow, shit, ама уша си изяде. Единството, което ме притеснява е, че това ще се размазва. Добре, почиствам ги с коректор и се връщам. Омага, тук що съзнах, че с острата част можеш много хубаво да си изтеглиш опашката. Сега използвам полска четка от комплекта на Sensei и коректорството на ревърс, което между другото е Camouflage Dermacolor Blemish Concealer. Защо всички коректори Drugstore китайски трябва да има думата камуфлаж? Реално покри доста, така че може би make sense. С полска четка ще си отрежа под веждата. Тук в началото винаги леко е така си го заоблям и тук си я правя така веждата. В повечето случаи си слагам само гелче. We call it a day. Но понеже в момента тестваме, трябва все пак да се сложи някакъв грим, за да тестваме нещо за Бога. Отгоре се чуда дали да ги минавам с коректор. Нали 2026 и 2016. Няма да ги минавам отгоре. Това да тестваш и четки и гримове е малко кофти, защото не знаеш дали четката е гадна, продукта ли е гаден, двете заедно ли не работят. Сега преминаваме към сенки. От тези купих от там. Всъщност тук са само бляскави. Тези си ги имах от преди. Това брутално зелено. Тук мога да се спасиме. Тази палитра си я взех заради този цвят. Мисля, че ви е ясно защо съм си ги купувал. Имаме доста цветове. Прайм. Добре, започвам като ще използвам естествено това кафяво. После от тази палитра ще използвам някой транзишен цвят. Започвам с тази четка. В червата имаше тъмно червено и розово. И в сенките също имаше розовеникаво, лилавеникаво. Ето този цвят. Това мацаница ще се случи. Ето гримират ли с тия гримове, които всъщност има в китайските магазини?